Той беше най-красивото село. Беше. Такъв ландшафт, такава вода, такъв язовир. Най-големия селище на Добруджа. Няма друг язовир такъв. И строен по много специален начин. И стената е правена по специален начин. Няма събарени. Айде щял да спадне стената. Глупости. И ще залее и селяха сума народ тук по реката и в долина. Защо би трябваше да става? Зеленчукопроизводители казват, аз вече ще работя в казино. Зеленчукопроизводител казва, аз ще карам камион. Зеленчукопроизводител казва, аз се отказвам. Защо? Не мога да напоява. Цела да видиш, имам помпа, имаме хидрофор и си правя сметката да пусна хидрофора, първо да полия едното, после да поливам. Ами как да гледаме, айде остави за продажба, примерно, за вкъщи, да нямаме да гледаме за какво се трудим, за какво сме на село. Да не произведем домати, пипе, там, краставици. Тук се произвеждат най-хубавите домати. Иначе невероятно място за туризъм. Там ставаха, имаше, където се правеха събори за песни, надпяване, над язовира отгоре. Хижата. Такава хубава хижа. Аз съм правил неща вътре за тази хижа. Пак се казвам. Защо поставяха тази хижа да се унищожи? Имаше вода, имаше ток, всичко имаше. Какво стана? Просто нямаме държава. И да заведа в помпената станция, беше оборудвана с генератор, имаше цистерна 50 тонна. Отидаха, разкопаха подземието, беше бетонирано всичко. Разкопаха, изкараха цистерната и дете я вижте там. Вижте и дизеловия генератор, разколачен. Вижте и водоема там, което е. С едно катинарче стои. Разбирате ли? Да. Може да отвориш катинара и поразиите са големи. Намираме се в краят на Одринци, където се намира и ето там е съседното село в другия край. Ето го Одринци, пътя в момента го правят. Тук е помпената станция, нали така? Да, това е помпената станция. От тук се хлорира водата. Вижте го, няма охрана, няма... Тук в... Да, тая синята врата. Там се хлорира водата? Там се хлорира водата. Никой не мисли за хората. Това е престъпление. Тия хора трябва да бъдат изправени на съд. И то веднага. Малко им съда. Малко. Защото казахте, че на време да го направим. Кое сме направили на време? Просто сме много закъсняли. По принцип и тук е. И това е така, но все пак по-добре късно, отколкото никога. Да видим какво мога да направим. Да, какво мога да направим, защото, нали... Късно, обаче трябва да градим, нали? Верно, че трябва да градим. Ние го изградихме и коса... Свикнали сме така да работим, между другото. Да го направим нещо и след години то да го няма. Някой бил решил. Значи трябва пак да се почне. Да, процесът трябва да... Ами трябва и според мен на басейнова дирекция трябва да се обърне особено внимание. Този язовир трябваше да остане на землището тук, да го използват община от Добричка, тя да организира поддържането на язовира, изобщо и културата, която да се създава вътре в язовира, не да се... Той е бил ваш язовир и са го отделили от вас, така ли? Беше на ловно стопанство. На ловно стопанство. Ловно стопанство го охраняваше, носеше риба, зарибявахме и беше много хубаво. Имаше горски, който седеше рибарлъка, как става, взимаше таксата. А защо от рак и бяла риба сега, доколкото знам повече на толстолоп ли е? Ами тя толстолопа и амура дойде от много боти от язовира, като скъса стената. И дойде при нас се напълни нашия язовир с риба. А между другото в Одринци такъв рак никъде нямаше. Знам и сега къде няма. Няма, унищожиха го рак. Беше още един язовир, Златие. Златие, ма той беше пак от нас. Да. Златие, ако знаете селото тук, не е Златие, ами долина. След долина, между долина и Златие има едно място, където беше също напълнено от нашия язовир с вода и там имаше много риба. Да, имаше. Ходили сме сега нива там. Сега нива. Нашия язовир е част от общата каскадна система, която върви от там не от Киселово, от по-нататък, общата каскадна система. И всъщност нашия язовир трябва да
е последният, който да обере водата, за да няма наводнение. Оказва се, че уж е някаква, нали, сигурност да създаваме система, а ние всъщност разрушаваме системата. Ние разрушихме системата. Въобще я разрушихме. И когато беше наводнението, защото ние предупреждавахме много пъти за това наводнение, те не ни повярваха и сега също не ни вярват, че язовира е празен. Тогава буквално... Колко пъти празен? Много пъти. Аз не знам дали има 2-3 милиона кубика. А 24-25, както казва Койчо. 25 милиона кубични беше язовира Палек. И тогава казаха, то се язовир на вас не ви трябва. Не знам дали има това беше 100 кубика при нас. Приказката на управниците тогава. Има едно гьолче. Само ще ви кажа, водонапорната кула, където е, сега като отидете, примерно, пък и аз може да дойда. Водонапорната кула там беше 30 метра дълбочината. Да. Познавам ги, защото аз съм природолюбител, рибар съм, сърф съм карал на този язовир колко пъти. Много хубав язовир. И затова ги знаех тези неща. Сега водонапорната кула долу се вижда крана. На дъното. Който го вземеш и правиш и каквото си иска. Водно стопанство, значи 86-та и 7 година ваканциите в Малка Смолница. Там също имаше много зеленчукопроизводители. Да, там имаше, да. И в него момент имам, нали, спомен, че се строеше тук... 82 година се строеше язовира. Да, кога го завършиха? 90-та. Завършиха го, стана много хубав язовира, щяха да докарват от Дунава вода и дори демокрацията и направо съсипаха. И сега вече нямаме вода. Ела да видиш в кладенеца ми, 2 кладенеца имаме, ела да видиш, като пусна помпата и трябва да чакам 1 час да се напълни, а по 24 часа е вървяла помпата. Имам градина 4 декара, по 24 часа е вървяла без да спира водата. Че е суша. Виждаме го, разбираме го. Да знаете истината. А не може да поливаме от чешмата. Нали? Водата, първо, че е скъпа и второ... Няма такова. Не може и нещо. Не е от суша, водата е стока. Няма изобщо възстопанисването на язовира. Това е 99%. Ето ни отново започваме да разплитаме случая с язовир Одринци. Ето тук сме на една от причините да не достига вода от един от естакадата от язовири. Започваме язовир Левски, язовир Николаевка, язовир Засмяно, Ботево, Ново Ботево, Одринци. Одринци е на края на веригата. Между тях даже има и други по-малки. Но тук в момента за частен рибарник се откланя коритото на река, суха река, и по този начин намалява дебита в язовир Засмяно и оттам той не може да допусне достатъчно количество към язовир Ботево, да достига за язовир Ботево и те не могат да пуснат помпата, т.е. клапана към суха река, за да може тя да продължи да тече оттам и да достига до Ново Ботево и Одринци. И ето там пресъхва река, суха река, да продължим сега да видим. Същия рибарник, който споменах преди малко, няма право да откланя вода от река за частни нужди. И това е едно от големите нарушения, които се случва. Има множество оплаквания от различни други колеги, да кажем. И ето, може да видите, това е поточето, което отива към язовир Засмяно, който е важен и е част от естакадата от язовири, а там отива към частния рибарник, който няма право да бъде... Ние трябва да се грижим за всяко поточе и всяко лучейче, ако искаме накрая да достигне до язовир Одринци, суха река да бъде пълноводна. Продължаваме с нашия 12-часов обход. Вече без храна сме, без малко водичка, поне ходим през язовири, може да си пълним и водичка, действаме, тъй като, нали, хората казват, вие правите клипчета, това, онова, не. Ние търсим проблема и сме обходили всеки един язовир от Одринци до остана само язовир Левски. Може би ще продължим утре с него, той е финалния, последен язовир, но имаме и добър пример, примера в Николаевка, който споменахме. Те не получават от Левски вода, но дават на
язовир Засмяно. От там язовир Засмяно праща на Ботево, но Ботево вече спира, тъй като всеки си гледа, нали, да е на санитарния минимум. Ето ни тука. Ето тука може да видите коритото на Суха река, която отива към язовира. И имайте предвид, виждате всичките храсти и затлачвания. Няма как да искаме последния язовир, който е Одринци, финалата на естакадата, сигурно повече от 10 язовира, да тече река до него, ако навсякъде ние не се погрижим да има и ручейчета, да има и изчистени корита, за да може да идва водата. Не е проблема с валежите, както казват, ами от работата, която трябва да се върши ежедневно, и доброто стопанисване и инвестирането на труд и време в всеки един човек, който се хваща да стопанисва язовир. Имаме добри примери, имаме естествено и лоши примери. Заради това търсим да покажем случая. Реално ние така не можем, всеки един, който може да си точи по някакъв начин неправомерно, не може всеки един да хване, но големи проблеми ги обходихме, също така и видяхме и добрия пример. Значи всеки трябва да се грижи как да влива в водата и нека всички да поливат, това е целта на язовирите, да се поливат. Въпросът е да търсим санитарния минимум и където има проблеми и затлачвания, ние да ги търсим. Имаме и такива наблюдения за затлачвания, бяхме на местата, където се пуска, виждаме язовирите, които пускат и колко пускат, но наистина на Ботево трябва там да направим малко, да вдигнем нивото на язовирите, следствие на това да отпушим дадени каналчета и реката да не се откланя за такива частни нужди, за да може да, в крайна сметка, ето виждате, тук има река. Ето, без да сме хидроинженери, установихме всъщност една от големите причини. Може да видите тук, реката тече, но вече почват недоброто изстопанисване. И ето виждате тук един голям проблем вече. Тук е в много лошо състояние, тук този е счупен като бент, който се явява. И тук отива към този именно частен рибарник, вместо да дигаме нивото на язовир Засмяно, оттам вече и останалите язовири. Ето, може тук отбелязваме спуканите стени, където се губи вода. Значи ние губим вода, заради това няма корито в Суха река и не достига до язовир Одринци и Ново Ботево. Ето тук е остатъка от по-пълноводната река, която виждате. Това е рекичката, която отива към язовирите, към естакадата на язовирите, не само язовир Засмяно, но всички, включително до Одринци трябва да стигне. Но нали, половината от нея горе-долу се откланя, да не кажа и по-голямата от половина, за частния рибарник, който прелива и незнайно. Нали, знаем, че доста риба има там, но мисля, че риба трябва да има и в язовирите. Нека да си има в Одринци, нека да си има в Ново Ботево. Това е язовир Николаевка, 320 декара язовир. Единствения по цялата естакада, който е пълен с вода. След малко ще обясним защо в отделни видеа ще покажем. И самия язовир си пуска нормално водата надолу по коритото на реката. След като показахме лошия пример на язовир Одринци, ние красивите медии, заедно с граждани, тръгнахме нагоре по естакадата от язовири. Обиколихме близо 10 язовира, навсякъде положението не е добре. Обаче накрая стигнахме до язовир Николаевка, който показва добрия пример и как се напълва язовир 320 декара. Защо? Може да видите. Да бъде пример за всички останали. Всяко едно поточе, всяко едно дъждовно, се събира дъждовна вода, копае се, правят се определени дренажи и тази вода се влива в язовира. Това е язовир, който не получава вода, само дава. И въпреки това е пълен. Например, язовир Николаевка, елате да видите как се пълни язовир в България.